Така, блендер добавяме една чаша вода. Хайде, добави там, да. Сега ме боли лака. Една по-здрава нация. Представя ви. Събуди се. Къде съм? Сине, с майка ти се опитахме да те предпазим, но за съжаление злото успя да те локализира. Когато беше още бебе, последният хиперборейски род Хидедада извърши ритуално самоубийство, обладан от злият дух Канчи. Той действа като катализатор на лошите мисли в главите на хората, завистта, омразата и раздора. Ако му се отдадеш, изяжда душата ти и започват нечувани зверства. Нямаш много време, синко. Канчи вече е намерил своя приемник. Единственият начин да го победиш е да го накараш да повярва, че те е приключил. Майко, не искам да умирам. Трябва да прежалиш биологичното си тяло, за да отслабиш силите му. Само така ще имаш шанс да го победиш. Вземи. Това е Камибане Сейджи. Тя ще приучи душата ти, след като физическото ти тяло загасне. Но, майко, какво ще стане с мен? Твоите приятели трябва да изпратят Камибане Сейджи обратно в твоята родина, където последният оцелял инженер от клана ще инсталира душата ти в механична черупка и ще ти предаде наследствената бяла катана. Тя ще ти позволи да се телепортираш обратно в България и да се изправиш очи в очи с злото, погубило хиперборейската раса. Вземи, синко, това са чудотворни японски билки. Ще излекуват душата ти и ще ти позволят да спиш и да не усещаш болка от зверствата, които Канчи ще извърши преди душата ти да напусне тялото ти. Майко, не искам да умирам. Не искам. Стегни се, Лигло, и винаги помни лицата на твоите прадеди. Здравейте, по-здрава нация! За съжаление имам много лоши новини за вас и за нас. Общо взето последния път след по-здравото готвене господин Канчи и инженера изчезнаха безследно. Подал съм сигнал в полицията, няма ги никъде вече една седмица. Издирват се навсякъде по дърво и камък. Но ние няма да падаме духом и ще си направиме предаването както по принцип. Така че очаквайте, след малко отивам до залата да направим една по-здрава тренировка за ръце. Къде беше бити? Какво се случва? Дяволите! Къде бяхте? Къде бяхте? Баща ми! Видях баща ми, копале! Ще окей, ще се обаща. Истинския ми баща! По дяволите! Къде беше? Къде беше наследствената катана? Как си? Митако, успокой се, брат, успокой се, всичко ще е окей. Само след моята смърт. Само след моята смърт.
разберем какво се е случило. Дайте да тръгнем с колата на някъде, спокойно. Аз бях тръгнал към залата. Събуди се. Дайте да се успокоиме. И так, моля ти се. И так, успокой се. Ще умреш, да. Успокой се. Идваме към залата. Представете си, че нищо не е станало. Всичко е нормално. Все едно отиваме да тренираме. Всичко е точно. Просто трябва да тръгнем и да пътуваме и да се концентрираме в пътя. Медитирайте спокойно. Подяволите. Как си взях колата, изведнъж се озовахте при мене. Последно ви видях в кухнята, ти беше до мене и след следващия момент те нямаше. Как? Помниш ли нещо, бе? Плана, жидетара съм. Какво ти изплува в главата в момента, защото тогава мина една седмица? Здравейте, по-здрава нация! След тежкия шок, който преживяхме, след всички откачени истории, единственият начин да се справим с травмата е да се завърнем към нормалността. Сега сме в нашата любима зала JK Pro на Околовръстното и ще направим една тренировка за по-здрави ръки. Между другото, първата ми тренировка, която някога съм записал в интернет, в YouTube и във Facebook, беше за ръце. И днеска с помощта на инженера ще направим нещо малко по-различно. Господин Леков, как сте? Гличвате ли още? От време на време получавам спазми. Нищо ми таче, ще се оправят нещата. Може би, защото не съм ял. Не. Пътуването във времето. Добре, ти една седмица те нямаше. Искаш да кажеш, че не си ял цяла седмица. Съмнявам. Как цяла седмица? Според мен си ял суши една седмица. Брат, нямаше ни точно 10-15 минути. Не, така ти се е сторило на тебе, нямаше една седмица. Ще ти взема нощен труд да видиш, че навсякъде ви издирваш. Просто аз съм ви заведел в залата малко да се нормализирате, за да може. Една седмица ни няма. Всички мислиха, че сте мъртви. И затова сега ще направим тренировка за ръки, за да се осъзнаете малко. И затова сме в любимата ни зала, JK. Абе, 10 минути ми нямаше. Да, нямаше. Добре. Ненормалник. Добре. Днес сме четвърти. Коя е последната дата, да се сещаш? По дяволите. Инженер Леков, който може да лагва, но въпреки това, понеже е машина, ще се справи с задачата. Трябва да може да се работи във всякакви условия. Ако искате да сте част от по-здрава нация, независимо през какви телепорти минавате, трябва да може да импровизирате и да ставате по-здрави всеки ден. Да, ще трябва да минем и през психиатрията най-вероятно след този епизод, защото инженера малко не е добре. Кой? Еми не знам, трябва да правим тренировка за ръце. Ако искаш, аз мога да ти направя тренировка за ръце. Няма проблеми. По дяволите. Както прецениш, или ти ми правиш тренировка, или аз ти правя тренировка. Аз вече съм измислил какво ще правиш. Еми, ето, за това говоря професионализъм. Аре! Въпреки, че се телепортира и го нямаш една седмица, веднага мога да измисли. Тук дори няма нужда да сканира, защото залата общо взето вече е сканирала многократно. Сядаш напред на седалката. А за трицепс ли ще върви? Точно така. Аз правя гърди тук при са. Ще правиш трицепс едно, така ли? Да, само трябва да напасна седалката. Така, сядаш напред. Ръцете максимално на края. Така. Пуф. Виж какъв е профила на машината. Да, тук се разширява.
обаче тук вече стеснява и идва точно. И профила на тази машина е така направен, че тук тежи в момента най-много. Така. Така, добре. Профилът е идеален за натоварване на трицепса, това е идеята. Тук ще ти е чудесно. До тялото прас. Доколкото се сещам, по моите скромни спомени, за да фареш трицепса, мисловно трябва да буташ навънка. Така. Като за гърдите навътре. Да. Тоест, като мисловно съединяваш лактите навътре, активираш гърдите. В случая буташ навънка си трицепс. и просто с ръцете искаш да направиш това. Да, да. Но не го правиш, Но просто не го мислиш, за да активираш словно го и ще усетиш как просто ръката гърми. Перфект. Може ли първо да го направя без тежест, Да, тъй като усетимо. рамената не са ми добре, знаеш? Тук рамената няма да си ти проблем, защото тази пейка е леко обратен наклон. Да, но въпреки това да се застраховаме. Минус 15 градуса. Какво? Дяволите, снимай ме. Какви минус 15 градуса? Това се разисква в по-здравата група в Телеграм, в която ако не сте членове, по дяволите, какво чакате? Отивайте, тук някъде то трябва да сложим групата. Тясно. Не толкова, ти си по-широк в рамената малко. По-широк съм в раменете. Структурно кокално бъс. Да, не мускулно. Структурно не е вярно, как ти е добре, мерси за комплимента се пак. По-широк съм. А иначе, за смазване, това, което не се вижда, използваме тези модерни спрейове. Това маслото за машината ли? Това е маслото моето. Не за машина, това е за мен. Да, да не скърца съчетаните. Да. Може? Така ли? Чакай. Мисля да гласа отзад това. Аха. До тялото, не надолу. Не разтягаш за гърдите. Стягаш, връщай. Да, чай час интуитивно бутам за гърди. Прав си. Сега ми ще превключи. И навън ръце. Сега превключих малко, да. Да. Сега го стиг вече. А сега да му сложим цялата тежест на света. А ние как ще правим първо трицепс за бицепс или? Ще направим бицепс, трицепс, бицепс, трицепс, бицепс. Просто ще си ги редуваме от едното на другото. Може, ако искаш, то вече е по преференция. Не му отделям чак толкова научно звание, защо правя едното пред другото. Просто така ми е кеф. Мене преди любимото ми беше тренировка за ръце, супер серии бицепс и трицепс. Това най-много ме кефеше. Защото най-много кръв влиза наведнъж и си най-напомпан. Няма да обяснявам това колко е безсмислено. Няма, това е за кеф. С това упражнение целим да натовариме повече медиалната и латералната глава на трицепса, поради начина, по който е структурирано и защото рамото е в по-фиксирана позиция. След което ще направим упражнение за трицепса, което да натовари повече дългата, the long head of the triceps, дългата глава на трицепса. Стига да! Тури още 10-15. 15. I'm 23 now, but we'll live to see 24 the way things are going, I don't know. Пример, после като правиме pull down, от тук ще фанеш повече дългата. Или ако зад глава направим, примерно. На скрипеца като правим. Добре. Има значение позицията на рамото спрямо натоварването на дългата глава, защото дългата глава е закачена малко нагоре. Ага. Така, и тук при тази позиция рамото е фиксирано и се товарят повече външната и късата. Да. Дългата се товари повече при движения, в които рамото не е фиксирано. Също тук го държиш фиксирано, тук искаш само ръцете, а тук... Нали френското товари дългата глава? Общо взето. Аз така съм с такова впечатление съм останал и за това съм го правил. Говоря, че повече не е разтяга, да. Да ти кажа, аз там съм го усещал. Позицията на рамото е по-различна тук. Така. Втора загряваща. Утре ще го будат ръцете, определено. Бавно пускай и не пускай дълбоко. Дълбоко пускаш. Докъде бе, брат? Късо бе! Тука? Да! И какво е? Това ми е втора серия, бе. Даже ми е първа. Не ти е и първа. Загряваш. Това ми е загряваща. Да, стига ти толкова. Тежи ли ти? Тежи ли ти или не ти тежи? Тежи! Защото така ще е загряваща. Я го пробай това. Ти пробай си го товарът. Това ти тежи.
Еми смисъл, не ми я като за загряващо. По дяволите, доктор, слабото си. Удърпявам, какво да направя? По-минута, страшен буклук. Стига бе. Добре бе, разбрах, загряващите. Добре. Не пускаш дълбоко. Аз съм още 20 кг горе, ще загря с теб. Служи ми. Не, аз. Слагай да я помага. Не аз. Не искам да пускаш много дълбоко. Пускаш до тялото, спираш и тръгваш. Да, това Значи тази тежест ще си я ползвам за работните за серия, няма да те слагам повече. Това ми беше идеята. Исках да усета къде ти е тежестта. ти баш си отида, не. Защото по принцип по-лекичко и слагаш. Днеска нещо Първата ти беше по-лека. Да. И беше продължително. Добре, значи ще правим на тази тежест. Миланов, Имаме сделка. Така. Сега трябва нагласи се да ти това ми е много нестандартно да спирам, където ме караш да спирам и затова да, го правя. защото свикнал да пускаш дълбоко, но няма смисъл. Да. Затова сега ще го контролирам движението. Ай, изпълвай. Майко. Стоп. Оп. Спри. Айде. Спри. Ай. Спри. Дръж. Бутай. Стягай. Бавно. Спри. Тръгвай. Не мога, брат. Сега се водят дебати по принцип в литературата, че когато ръката ти е тук, не е задължително по-благоприятстващо натоварването, като от хипертрофична гледна точка за дългата глава. Аха. Но малко са разхвърляни навсякъде изследванията и всеки ги тълкува по различен начин. По мое време логиката беше, че най-дългото движение, което мога да направиш е от тук до тук. Това беше логиката. Сега дали е правилно, не знам. Въпросът е, че от Дам упражнение за медиалната част. И латералната, което представлява ето това движение. Така? С кабел. Кабелът е точно на местото на рамото. Въпросът е, че аз като тренирах на времето, чак толкова специфично не сме го разделяли. Сега вече ги разделяхме го на две. И то беше... Мене идеята ми е, че ползвам две упражнения, които две упражнения се комплиментират. Едното натовара повече едната част, другото другата. И става тъмън. Ти нещо си заредил ли, защо си навели, бе? Инжекционният L-карнитин не е този L-карнитин, който... Не си инжектирайте L-карнитина от който не е за инжекции. Да, има си L-карнитин за орална форма, за орален прием, които се пият. Те не са L-карнитина, който е предназначен за инжектиране. Той си е специфична форма, разреден по определен начин. Не, най-важното е, че е хигиенично предразположен за вкарване в мускула. Да, в смисъл, той е друга форма, той е чистата форма, докато, примерно, L-карнитина, който е за пиене, той е с ацетил към него, той е добавена ацетилова група към него. Да. Почвай. Добре, почвам. Тоест трябва да свършвам. Това ли има процент серия? Да. За това упражнение. Рязко. Изтягаш. Просто изпълваш ръката, без да движиш нищо друго. Ето. Аре бе, рязко. Рязко ли? Да. Бавно. Само бавно спускаш и си спираш. Добре, аз го правя бавно и в двете посоки. Не, нагланата можеш малко по-рязко. Добре. Бавно пускай обаче. Не мога година. Това е. Като видям лявата зеда, не мога да си свърши задачата. Вие сте с по-здрава нация. Истината в бодибилдинга. И с Христолов. И генерал Христолов. Сега станах само по генерал. Сега отиваме да правим бицепс на една много яка машина, която е наподобяваща машината на Dorian. Според мен съм качил. Между другото сега на кантара няма да ти кажа какво пише. Какво пише? 98. Не знам защо. Ми, братле, буквално вчера или оня ден се мерих. Бях 96 и бях качил 2 кг. Сега според мен, защото съм заредил. Защото днеска съм почти и само на анаболно ризова каша и протеина Данколов. Буквално от един месец 90% от нутриентите са ми от добавките на Данколов. Говоря и плюс са оризовата каша имам пред. Единият вариант, който правя е оризова каша с протеина, другия е овесени ядки с протеина, третият е просто чистия протеин след тренировка и допълнително си правя протеина с котич преди лягане. Общо взето някои дни даже не ям нищо друго, само това. Така че в момента трансформацията е изцяло всичко
Данков. Само в nitrotiger.com. Второ упражнение сгъване за бицепс на една много хубава машина, легендарна за Наутилус, а именно великата машина, на която Дориан прави. Не същата, но подобна. Само че тук разликата е, че свободна тежест. Това е. Само че си дигни седалката, още мислиш, че трябва да ти дойде нагоре. Или просто се надигни сам. Така ми е добре, брат. Добре. До край, нали? Това е идеята всъщност. Да, без да оставяш долу. Добре. Преди правих подобно нещо с крепец. Обаче, така е направена машина, така е сметната, че в момента, в който сгънеш, котрето ти е много по-далече, откъдето точно аз така го правих. би могъл да си сгънеш ръката. Аз това така го правих преди на скрипеца. Това колко бяха? 10 ли са? 15. Аре 5, после да имаме за още 5 евентуално. Не, мисълта ми е, ако искаш, можеш на същата тежест да направиш още малко, да раздвижиш лактите, ако имаш нужда, и ще сложим. Ами тук, често казвам, с това движение нямам никакви... Слагай направо 10 тогава. Брутална машина. Тая машина ми е любима. Да, и на мене преден път, като седнах на нея, направо не ми се ставаше. Гърди, огромни. Брутално. Бавно пускай. Така. Това е. Другата ще направиш само с 15. В камерата, видя ли? Ударихме го в камерата. Сменихме му позицията. Хайде записа ли не? Професионализмът. Толкова и гледаш. От телепорта си останал без очи. Да. Супер! Следващото за трицепс, което съм ти планирал за днеска, е едностранно. Сега имаше единични въжета. Или да, има. Избери си ръкохватка или въже. Въже. Казах въже, защото такива не съм ползвал. Изглежда доста по-еротичен начин, така да се каже, тия въжета, брат. На какво ти прилича това, брат, нещо има? Едностранно. Штрак. Едната, другата. И си ти. Хубаво се нагласи да имаш някъде опора, да се хванеш с другата ръка. Примерно за... Да, това, което научих от видеото ти с Максима, че не е нужно да е навътре лаката, нали така? Да. На където ти е удобен на тебе. Важното е да мога да правиш пълна флексия. Да. Добре ли екстензия. Екстензия. Добре ли да се наведа? И да се по-горе? Както ти е удобно. Фокуса трябва да ти е да мине ръката до тялото и леко назад. Чай да изберем по-добра светлина. Така. Светлина. Аз тук виждам. Бегай, бе! Даде? Не е дело! Ама това ни напомпва още повече. Докторе, още една.
Пукате ли се, бе? Намествате ли са? Аз така намествам гръбнаки, като се размести на някой. Прави ръки. Го тормоза. Абе, ти ръце правиш предмишници помпаш. Мам. Сега виждаш ли като не се хванеш някъде, как почваш да правиш това? Почвам да правя. Идеята е да имаш стабилност, за да няма никакъв читинг от твоя страна и да можеш да си стигнеш до отказ как трябва. Так. 2 серии и правиме бицепс. Тази ти беше първата или втората? Втората. Значи си готов за следващата. Всичко се прави в Китай, но само инженера се прави в Япония. Буквално. Японска прецизност в тренировките. Добре. Още една и си бомба. 4 серии за ръце ми сте стигат. Предмишница някаква тренираме при тебе. А моите още е зле. Аз никога не съм правил предмишница. Моите още му боли дева. Знаеш кога много ми растеше предмишницата? Като още мога да правя тяга и тези работи. Защото вдигах, вдигах 220 съм дигал от земята без фитили. Сега си ги дигах и не ми тъжеха. А сега всичко ми тежи. Това е положението. И всичко ме боли. Най-вече. Спокой мене. Ще сложа още едни петици. Якия. Японска прецизност. Кани, аз снимай отзаде какво пише, бе. Той го снима. Та тениска ме кефи. Ами, Миланов, това ти е проверяш? тренировката за ръце. Още едно за бицепс или не? Да станат 3 на 3 няма смисъл, много си ти. Не ти трябва толкова много в момента. Трябва ти просто това да стане по-тежко следващия път. До момента тренировките на доктора върват добре. Голяма част от тях ги правиме заедно, но има и тренировки, които си ги прави сам, тъй като не мога да съм постоянно до него. Тъй като и аз се занимавам и с други хора, които тренирам. И трябва да им отделям внимание, но като цяло сами виждате кондиционно живна. Това, което днеска реши да се види на превю е, нали, ръцете. Това, което мога да кажа, трансформацията върви точно както сме си го планирали. Първата цел я постигнахме и сега работиме върху втората, която е да възобновим малко от обемите, тъй като вече изчистихме до ниво, което да ни задоволи. Втората част е да качиме малко мускулна маса в идните няколко месеца и след това ще завършим с тип обезводняване и подготовка като за състезание. Която ще е кратка, защото той доста бързо влиза в кондиция, а и не се изпуска в момента. Иначе предвид всичките му болки и това, че краката не може да ги тренира оптимално почти никак, ще излезе добра кондиция. Това мога да кажа за сега. Някакви движения от танцовията. Не, моята музика не я чувствам. Трябва да почувствам и си ставам и си почвам. И сега вече приключваме Тренировка. Усмихни вътре. Знам, че го искаш. Ще умреш. Ами так, какво става, брат? Какво се случи? Хан, в туалетната. Какво? Какъв в туалетната? Ужас. Този път паднах лошо. Няма нищо в туалетната,
Помни ми да станем. Стани, ти още не си се осъзнал. Следната случка. Седни, диш. Първо в хладилника. Добре. Сега в туалетната. Чек не мога да се изпихва. Братле, Спирай с тези снимки. ето го. Спирай Здраво, да снимаш, писнем. Дай си го. Добре, спираме с снимките, защото има някаква травма на момчето мозъчна и ще трябва да разгледаме нещата са сериозни. Спирай.